Двама моряци загинаха на борда на кораб край Варна. Служители на МВР в страната с символичен протест днес настояват за по-високи заплати. Трима души пострадаха при челен удар между два автомобила между пазарджишките села Званичево и Лозен. Камери с нов софтуер ще ни следят по пътищата на столицата. Поддържане на добрия тон. Ще има ли лидерска среща между партиите в управлението? Първата суперлуна за тази година ще може да се наблюдава у нас тази нощ. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Двама моряци са загинали снощи на борда на кораб край Варна. Инцидентът е станал малко преди полунощ, а обстоятелствата все още не са изяснени. Повече сега от Йордан Фотев, какво още се знае за случилото се? Здравейте от пристанището във Варна. Ето тук зад мен можете да видите драгажният кораб Милфорд, плаващ под флага на Белиз, на който снощи след 21 часа се случва инцидента. При все още неизяснени обстоятелства загиват двама руски моряци на 32 и на 58 години. Корабът е отплавал вчера сутринта от Бургас към румънския град Констанца. Когато се е случил инцидента, се е намирал в морето на 10 мили от Варна и се е насочил към пристанището тук. Акостирал е около 30 минути след полунощ, като на порта са го очаквали екипи на полицията и спешна помощ. По случай е образувано досъдебно производство, разследването е за причиняване на смърт по непредпазливост. Назначени са съдебно-медицински експертизи за установяване на точните причини, довели до смъртта на моряците. Предстоят разпити на членовете на екипажа, както и други действия, за да бъде установено какво точно се е случило. Ето повече сега. Пътували за Констанца, за бункеровани и за продължаване после по проектите си. Къде точно са били? В трюма на кораба има една тръба, която е връзка с затборната вода. Как са попаднали там? Смуквани ли е? Самостоятелно ли са влезли в тази тръба и какво правят там? Е работа на следствените органи. Екипажът на кораба е от 14 души, всички руски граждани. Загиналите са били на длъжности готвачи ролеви. Благодаря. Йордан Фотев от Варна. Самолет кацна принудително на летище София, след като пътник опита да отвори вратата на самолета в движение. Това се е случило в неделя вечерта. Самолетът е кацнал на летище София, а въпросният мъж е бил изведен от борда от гранична полиция. Оттам заявиха за BTV, че по време на полета пътникът е получил шизофренична криза и е бил откаран в ВМА. Катастрофа с автобус на пътя между Сандански и село Струмяни. По първоначална информация, лек автомобил с 82-годишен шофьор се ударил в пътнически автобус. Водачът на колата е загинал на място, а шестима от пътниците в автобуса са пострадали. Пътят е затворен за движение. А трима пострадаха при тежка катастрофа тази сутрин край пазарджишкото село Званичево. Малко след 6 часа два автомобила се удрят челно на излизане от селото. В един автомобил пътува семейство, а в другия само шофьор. Ударът е толкова силен, че колата и двете коли са смачкани до неузнаваемост. Три линейки пристигат на мястото и откарват ранените в болницата в Пазарджик. Все още не е ясна причината за тежката катастрофа, но най-вероятно става дума за отвличане на вниманието на един от шофьорите. Служители на МВР организираха символичен протест. Те настояват за увеличаване на заплатите в сектора с поне 10%. Ивелина Драгнева е в Костинброд, където след час служителите на реда ще пуснат сирените на автомобилите си. Добър ден! Добър ден, точно така. Тук в Костинброд след около час се очаква служителите на реда да излязат пред районното управление на символичен протест. Протестни действия рано тази сутрин имаше и в столицата пред Пета пожарна. Служители на реда, полицаи и пожарникари първо включиха светлините на патрулните си автомобили, а след това и сирените им. Те дадоха заявка, че ако не бъдат изпълнени изискванията им за поне 10% увеличение на месечните възнаграждения, ще излязат на национален протест. Освен увеличението 10%, искаме да се отпуснат и пари за капиталови разходи, за ремонт на техниката, нови униформи, топло отразяващи облека, нямаме топло защитни също. Това са предупредителни протести. Те ще продължават не повече от минута до 5 в извънработно време. Колегите няма да спират изпълнение на служебните си задължения по време на протестите действия, но те предхождат един евентуален протест
пред Народното събрание между първо и второ четене, ако не бъде взето отношение по поставените от нас проблеми. Символични протестни действия се очакват и на 6 юли в цялата страна. Ивелина Драгнева за протеста на служителите в МВР. Протест пред съда в Пловдив в този час. Родителите на 7-годишно момиче, прегазено на пешеходна пътека преди близо 2 години в пазарчишкото село Братаница, настояват за справедлива присъда. Райна Зайкова следи недоволството. Добър ден! Добър ден от Пловдив. Намирам се пред съдебната палата. В този момент виждате, родителите са тук на 7-годишната Моника, загинала на пешеходна пътека преди 2 години. Тук са и техни приятели, близки, роднини, а също и родители на деца, също прегазени при подобни инциденти. Днес в апелативния съд, малко по-късно, трябва да започне поредно ново заседание по делото. При предишно решение на апелативните съдии тук в Пловдив, те бяха заменили доживотната присъда, дадена от окръжния съд в Пазарджик, с условно наказание. Това обаче разгневи роднините и те обжалваха. Днес делото стартира отново, тъй като е установено, че има процесуални пропуски. Какво ще е решението на днешните апелативни съдии? Оставаме да разберем. А какво искат родителите? Чуйте. Ние очакваме ефективна присъда, която е дадена от закона. Искаме Владимир Панайотов, който нарушил закона, да си получи заслуженето. Защото нашата мъка в сърцата ще си гори до живот. Настояваме за ефективни присъди. Настояваме убиеца на нашето дете да бъде наказан според закона. В очакване на лидерска среща в коалицията, миналата седмица от Продължаваме промяната обявиха, че такава ще се провежда всеки вторник. Все още обаче не е ясно кога ще бъде тя и кой ще присъства на нея. Неофициално се твърди, че ще участват премиерът академик Николай Денков и вице-премиерът Мария Габриел. Ще се обсъждат важни теми като бюджета и избора на ръководители на Здравната каса и на БНБ. Целта на срещата е да се избегне напрежението между двете групи във властта. Партия Възраждане представи кандидата си за кмет на София. Икономистът Деян Николов залага на развитието на крайните квартали, които според него са изоставени, защото там няма бизнес интереси. Най-важното е, че ние имаме различна философия за управлението на града. Философия, която не облагодетелства една малка бизнес група от може би 100, 200, 500 хиляда човека, а гледа интересите на всички столичани. Философия, която не съсредоточава целия ресурс в централната част на София, го разпределя справедливо, включително крайните квартали, включително инфраструктурата на крайните квартали, включително почистването. Полицаи от Южна Африка ще дойдат в България във връзка с разследването на убийството на Красимир Каменов Къро, съпругата му и двамата им служители. Това съобщи в ефира на тази сутрин бившият вътрешен министър Иван Демерджиев. Четвърното убийство се случи в края на май. Малко след това представители на българската полиция заминаха за ЮАР, за да се запознаят със случая. По думите на Демерджиев, оттам е дошла, цитирам, много интересна информация. От интересна информация имам предвид това, че освен убийството на тези 4 човека, има и други действия, извършени там, които насочват към някои така по-интересни следи, но не мога да... Не очаквайте от мен да споделям. Български следи ли? Ами, когато се прицелиш в определени места в една къща и след като си убил 4 човека, си решил да извършиш още нещо там. И още нещо там означава да се отворят едни каси и да се вземе тяхното съдържание. Интересно е, че има доста ценности. Очевидно липсва нещо друго. Демерджиев каза още, че има различна оперативна информация за това какви документи е имало в дома на Красимир Каменов. Той обаче отказа да даде повече детайли. Седмица след смъртта на тинейджър, който беше застрелян от полицай, обстановката във Франция се успокоява. Тази сутрин президентът Емануел Макрон прие в Елисейския дворец кметовете на 220 града, пострадали от безрадиците през последните дни. А снощи премиерът обсъди ситуацията с лидерите на политическите групи в парламента. 45 000 полицаи продължават да патрулират в чувствителните райони, въпреки че тази нощ мина без инциденти. А в общественото пространство има остри реакции срещу онлайн кампанията на крайната десница за набиране на средства за семейството на полицая, застрелял младежа. За сега той остава в ареста.
поредна улична стрелба отвъд океана, този път в Филаделфия. Четирима мъже са загинали, а две деца са ранени, но са в стабилно състояние. Нападателят, около 40-годишен мъж, е арестуван. Той е носил бронежилетка и три огнестрелни оръжия. Мотивите му остават неясни, а според властите е стрелял по случайни хора. Задържан е и втори мъж, който в някакъв момент отвърнал на огъня на първия. Сега отново у нас по-модерно видеонаблюдение и повече камери ще следят за нарушителите в София, обявиха от столичната полиция. Николета Хаджийска с повече детайли по тази тема. Здравей! Здравейте от Орлов мост, едно от местата, където има най-много нарушения, едно от които преминаване на червен светофар. След модернизиране на системите, това нарушение ще се установява автоматично, ще се следи регистрационния номер на колата. Освен това, ще има допълнителни камери, както в района на петте кюшета, така и на околовръстните шосета на София. Припомним, за преминаване на червен светофар глобата е 50 лева и отнемане на 10 контролни точки. Ще има пълна модернизация на 14-те зони, като е заложено софтуера да прави автоматично разпознаване и окомплектоване на нарушението. Отделно разпознаване на самата регистрационна табела, както и не само установяване на нарушението, преминаване на червен сигнал. Новата система ще има възможност да следи разположението на МПС-то върху пътното платно, дали не се преминава от една лента в друга неправилно. Последния месец от колегите са изпратени над 100 клипа с нарушители, които са установили именно тук в тази зала, в залата на видеонаблюдение, за които са изпратени своевременно призовки, за да се явят в отдел пътна полиция, за да бъдат санкционирани. И още една новина. Скоро всеки полицейски патрул ще бъде оборудван с устройства за проверяване на алкохол и наркотици на водачите на автомобили. Целта, разбира се, е по-строг контрол, по-малко жертви и пострадали на пътя. Благодаря, Николета Хаджийска, за камерите по столичните улици. Движението към Черноморието и този уикенд ще бъде затруднено. Така ще бъде и през целия летен сезон. Това съобщи пред БТВ министърът на регионалното развитие Андрей Цеков. Заради спешните ремонти по автомагистралите Хемус и Тракия, трудно би могло да бъде въведена различна организация на движението през почивните дни, когато трафикът е по-засилен. Касае до един от участъците на магистрала Тракия. Ремонтите дейности трябва да приключат до 10 юли. А що се касае до други участък, те касаят съоръженията на 20 и на 67 км. Там ремонтът е авариен. Там ще продължи да съществува проблем с движението, но организацията е такава, че да позволи в петък да имаме две свободни платна за движение по посока Бургас, съответно в неделя да се променят двете платна да са в посока София. Автомагистрала Хемус е една голяма болка. Там в момента приключват ремонтни дейности по един от тунелите. За съжаление, докато не бъде изградена цялата магистрала, ще продължи да бъде проблем. Ще продължи да има затруднения с нормалното движение. Министърът коментира и протеста заради пътя Гълъбово-Мадрец и назначената проверка от Строителното министерство. Той каза, че основният ремонт на трасето може да започне през есента на 2023 година и ще продължи над 500 дни. А готови ли сте за лятото на плажа? На старта на летния сезон дерматолози отново предупреждават, че всяко слънчево изгаряне крие риск за кожата. Следват съвети как да се насладим на лъчите, без да си навредим. Холи и Фин от Великобритания избират София за лятната си почивка. Последните няколко дни са на аквапарк. От лъчите се пазят с крем с висок слънцезащитен фактор. Кожата ми е много светла, червено коса съм и изгаря много лесно. През последните дни слънцето е доста силно. Дори той изгоря. Да, изгорях. А той не изгаря толкова лесно. Ако се стигне до това, въпреки защитата, вероятно не сме я подновили след влизане във водата или са минали над 2 часа от нанасенето и обясняват експерти. Важно е и количеството. Когато го нанасяме на лицето, количеството трябва да бъде колкото един пръст. Тоест, ето това е количеството, което трябва да нанесем на лицето и на шията. Дерматолози припомнят, предпазните продукти се нанасят 30 минути преди излагане на слънце.
лятото на морето е хубаво да се, да се предпазва от бенки, да се предпазва от кожен рак. Хора, които са с по-светъл фототип, са сини очи и са светла коса, задължително трябва да са още по-внимателни, могат да използват допълнително и дрехи. И за децата важи същото, пак може да бъде с шапчица, с ликра на плажа, нали, на сянка, да не е в най-силните обедни часове, когато слънцето е най-силно. И още, всяко изгаряне в детска възраст увеличава риска от меланом на по-късен етап в живота. Затова е важно да избираме висок слънцезащитен фактор над 30. Даже и мъжете, на които не им е комфортно, вече съществуват всякакви по-леки текстури. Дамите могат да използват и козметиката си. Фактор има вече във всякакъв вид пудри, фондютения. Доктор Салева припомня, слънцезащита е нужна дори когато излизаме само за да отидем на работа. За BTV новините, Кристина Налбантова. Култови комиксови герои ще посрещат гостите на Бургас в Морската градина. Само там, след няколко часа, ще бъде открит традиционния фестивал на пясъчните фигури. Елеонора Дъбова ще ни каже повече. Здравей! Здравейте! Намираме се пред най-разпознаваемия филмов герой Хари Потър. Височината е впечатляваща. Над 3 метра. Пясъчната фигура е дело на руския автор Ирина Калюжина. Друга впечатляваща фигура е тази на Пепеляшка. Детайлите тук, стъклената обувка и тиквата, която се превръща в каляска, са едни от най-трудните за изработка. Интересното тази година е, че пясъчните фигури са изработени в 3D модел. 13 са общо композициите, които посетителите ще могат да видят, а темата филмови герои и комиксови герои от Марвел е избрана благодарение на детската аудитория. Тази вечер в 18 часа фестивалът ще бъде официално открит и ще очаква своите посетители до края на септември. Благодаря, Елеонора Дъбова от Бургас. А сега поглед към едно бижу, което много дами избират за специални случаи. Цената на една от най-търсените перли, японската акоя, се повишила с близо 70%. Миналата година 40-сантиметрова огърлица от този вид е струвала близо 2800 долара. Днес цената е 4600. Цикълът на производството на акоя перлите продължава между 3 и 4 години. А причина за спада на производството и по-високата цена е вид морски вирус, който през 2019 година поразява голям брой миди в някои региони на Япония. А сега кадри от първата суперлуна за тази година. Според НАСА тя може да продължи до 3 дни и може да бъде наблюдавана и от България. Юлската суперлуна е наречена Луната на Елена, защото точно през този сезон мъжете елени сменят рогата си. Тези дни лунният диск изглежда по-голям от обичайното и в момента се намира на по-близко разстояние от Земята. А суперлуната е фаза, в която спътникът ни едновременно в пълнолуние и в най-близката позиция до Земята. А сега ексклюзивно по BTV първо интервю на суперзвездата на българския баскетбол Александър Везенков след трансфера му в NBA. Везенков отпътува за Съединените щати, където ще се присъедини към новия си отбор Sacramento Kings. Петър Бакърджиев го изпрати на летището. Чуйте го. Преживях го вече. Първите два дена бяха малко по-тежки. Вече гледам напред. Със сигурност има така леко, като отиваш към неизвестното, малко да видиш, да се напаснеш как, къде, какво. Но там всичко е по-голямо и по... дори от залата до летищата, до абсолютно всичко. Това е Америка все пак. Още от Александър Везенков в спорта след малко. Приятен ден!